Здравейте, аз съм Надя Петкова и в това видео ще ви покажа някои от новите възможности в ArcGIS Story Maps за създаване на интерактивно и въздействащо съдържание. За целта ще създадем история на тема градовете на бъдещето, като започнем от предварително подготвен текстов документ и постепенно я обогатим с различни интерактивни елементи, като инфографики, тест и други. Вместо да започваме нашата история от нулата, може да използваме готов Word или PDF документ, като в него съм подготвила основния текст, изображения, както и структурата на нашата история. От началната страница на Story Maps и бутона плюс създаване избираме импортиране на документ и добавяме самия файл. Story Maps разпознава съдържанието и структурата на документа и ги прехвърля директно в новата история. От тук може да продължим с оформлението и да добавим друго съдържание, с което да представим темата по по-интересен и интерактивен начин. В нашата история ще разгледаме 5 различни идеи от света за развитието на градовете, затова ще добавим обиколка с карта чрез подобреният инструмент MapTour. За всяко място може да зададем местоположение и да добавим кратък текст, заглавие, както и изображение. Нека започнем с Копенхаген и неговия подход към устойчивата мобилност. Комбинацията от карта и допълнително съдържание ни позволява да представим всяко място по по-нагледен и интересен начин. Така читателят може последователно да преминава между различните градове и едновременно с това да проследява местоположението им върху картата. След различните примери може да откроим и основните идеи, които обединяват тези градове чрез облак от думи. Добавяме ключови понятия като устойчивост, мобилност, достъпност и технологии, а по-често срещаните думи изпъкват по-силно в самата визуализация. Така лесно може да акцентираме върху най-важното в нашата история. Освен текст и карти, в Story Maps може да използваме и инфографики. В нашия случай ще създадем пиктограма, с която да покажем каква част от световното население се очаква да живее в градските райони до 2050 година. Задаваме общия брой и броя на маркираните символи, избираме подходяща икона и добавяме заглавие. В края можем не само да обобщим темата, но и да включим читателят малко по-активно. За целта ще използваме една от най-новите възможности в Story Maps, а именно кратък тест. Може да зададем въпрос, няколко възможни отговора и да посочим кой от тях е правилен. В нашия случай въпросите поставят читателя в различни ситуации и го насърчават да избере най-доброто решение за града на бъдещето. По същия начин добавяме и останалите въпроси, а накрая може да зададем съобщение, което да се появява след завършването на теста. И така нашата интерактивна история е готова. А когато искаме да представим подобно съдържание директно пред аудитория, може да използваме и така нареченият брифинг. Това е нов формат в ArcGIS Story Maps, който организира информацията в последователни слайдове и ни позволява да комбинираме както текст, изображения, карти, така и други интерактивни елементи. Благодаря ви, че бяхте с мен и до скоро!